Акция на полицията срещу беженския поток. Радослав Чулаков ще ни разкаже повече. Радо, здравей! Здравейте! Акцията е насочена към хората, които пряко са замесени в каналджийството и има, така да се каже, изпреварващ ефект. Тоест, полицията вече не чака каналджиите да, да, вкарат иммигранти в страната ни, а ги задържа изпреварващо. Целта е да се пресече тяхната дейност още в зародиш. Акцията е, така се каже, серийна. Т.е. от миналата седмица продължава. Тогава също имаше, спомняте да си, показахме ми акции и с различни места на, на, столицата. Сега ние сме тук в, на улица Овчо поле и полицията ще задържи лице, за което се предполага, че е замесено в каналджийство. Такива арести ще продължат и в следващите дни, тъй като новият министр на вътрешните работи Калин Стоянов изрично издаде заповед полицията да действа изпреварващо. Радо, един човек ли ще бъде задържан? Виждаме операторът ти показва двама души зад оградата. Еми по предварителна информация един човек. Полицията не разкрива повече подробности, освен това, че се така се каже, е започнал активно да се бори с това явление. Добре, благодарим ти. Ще проследим темата и в емисиите новини. И ако има развитие до края на предаването, също ще ви го покажем. Разделяме се само за